Може ли да леза с вас? Може ме биеш ли? Ева до София. Да. Друго. Той знае. Тебе никой не те е питал. Здравейте, приятели, аз съм Яни и добре дошли в новото ми видео, в което ще играем с приятеля ми Крум и някои негови хора малко Among Us. Ако ви харесва това, което правя, може да се абонирате за канала ми, ако все още не сте с камбанка, за да качвам още такива видеа. А сега да започваме! Ще ви кажа защо вентнах, за да съм по-бърз. Така... Ай, е мъртва. Ей, мъртва. Мъртва е Крум. Изпала мана. Айде, гласуваме за Крум. Крум добре, го видях в този район. Сам това мога да кажа. Аз се вълтна сам даже. Добре, ще не съм спръст, бе смешно, че е умрял. Ма защо се вълтнеш сам? Защото ми е смешно, че е умрял. И ви виж съм аз. Поред мен е Яни. Благодаря, да. Е, защо да си ти? Аз съм мъртва винаги. Благодаря на всички. Да, аз съм и съм... Няма да го... Лека ботки, не съм аз, палача ти. Тази игра ме мрази, тя ме гони. Спокойно, и аз бях слаб. Тък му ги скрих. Да. Така, имам три оплаквания. Първото ми оплакване е, че нямах интернет на таблетчето. Другото ми оплакване е, че като бях долу и имаше саботация, аз сил да я правя и Божидар претича пред мене, е така, се затича към мене, се засили като хълк и избегах и ме си насрах. И мислех, че да, е той. Той тръгна напред, върна се и мина надолу. Поред мен е Божидар. Не, аз чул да правя комуникейшн. Нищо, ти мина пред мене, е така, после се затича към мене и се върна. И ми заприлича малко на такова на... Аз не съм сигурен, аз ще си кипна. Аз мисля, че си ти. И аз така мисля, не знам защо. Така ми се мисли явно. Дано да е тази. Ама я... Ох, добре, мислиш, че е Яни и ако беше той, ще и да удара на песницата. Може ли мен да ме пуснем просто веднъж? Ама я си искам, бе. Тупа игра. Аз няма да игра повече. Значи черния и белия. Ао. Ох. Ая и белия са горе. Белия е там. Ая и тя е там. Белия отива на там. Белия излиза. Ох, помислях, че е мъртва. Черния или лавия? Импостър е слаб, значи Ая. Майонеза. Постава е слаб. Майоноза. Яя. Импостава е много слаб.
само това мога да кажа. Е, върна се да убия някой. Кой? Разбираш ли, че... Кой? Седях се дама на камерите, брат, аз нямаше как да убия някой. Това беше просто невъзможно. Лека трашка, аз бях на камерата по цялото. Добре, еса, другия рунче с цялото време на камерите. Това не е хубаво. Ако някой иска да дойде да гледа как чиста вентовете на weapons. Къде? У гробищата! На тока. На тока? Интересно. Поред мен, да, там където електрисите. Значи аз няма как да отвиня Крум, защото аз бях с него. Защото аз бях с него. Аз точно отивах към Крум, за да видя... Аз точно отивах към тебе, за да те видя в Weapons! Значи аз минавах от там отгоре, от горния двигател. Минавах през... чакай да видя как се казва. През реактора и слезах надолу към Electrical. Да, и бях чая там. Няма да играем! Няма! Боже, защо? Защо гласувахте всички за Ая? Аз просто... Не знаме, когато ме познаваме, брат. Толкова дочи я подавам, че дори знам като играем Among Us, кога не това знам. Когато лъжа, което не е честно, защото те не ме познават! Айде, чао. Поигра. Може ли не игра повече? Scientist. Ей, това става. Охо, Ема, още един човек. И сега, ако я пусне нея като първи импостър... Ако някой иска да дойде на weapons, да види, че не съм аз. Не, никой не иска да дойде. Искам. Сега, представете ли си да я убия? Кром да убие твато. Ая. Не, Кром и майонезата. Искам само да кажа, отивайки към Айпанс, видяха я и да вентвам. Ко? Не. Кой ме вентвам ли? Ходих е, да бил я. Я не го видях. Аз гласувам за я не знам. Чакай малко, аз отидох в Weapons и си отворих инстаграма буквално. Аз само едно шкафе. Видях как вентваш, просто видях как вентваш. Едно шкафе. Не съм вентвал тази игра. Къде съм? Майонеза, че има пита. Майоноза. Майонозата е Саши. Аз съм Саши. Чезунга е Боби. Слушайте, слушайте. Така, само мога да ви кажа, че не е Боби, защото той не ме уби, като бехме двамка. Не разсъзнава, че може съм инженер. Ема е инженер, Ема е инженер също. Обаче, Яни, ти преди малко трябва, че не си вентнал. Аз съм също инженер. А сега казваш друго. Така, според мен е Яни. Лично аз казвам, че според мен е Яни. Аз ще скипна, защото не знам, брат. Скипнете, няма да съжалявате, ама май вече е късно. Аз също сейвна. Ооо, добре, супер. Тук съм сейвна, Яни. Яни, бе, олигофрени. Аз съм... Погледайте как ще Яни. Нютвайте се, бе! Добре, бе! Благодаря на тези, които не скипнаха, спасихте ми живота. Благодаря ви, приятели, моля ви не повтаряйте ми. Ще разбереш утре. Ще благодаря, бе. Интересно да видим как ще лъжи сега. И Ема е убила. Яни, извинявай, че мисля си ти. Къде? Ооо, много добре знам кой. Знам кой, я. Според мене е Ая. И според мене. Чок, аз се движа със Сема. Боби и... Не съм се движила със Сема. Така, слушай сега. Само така. Слушай. Ема, не съм я видяла. Ая, махни. Не. Вълсвам мен, защото Боби и Сай ще се движат заедно цяла игра. Няма да почна да лъжи. Яни... Аз вълтвам Майя, защото... Аз ходи само. Се движих по едно време заедно. Се движих по едно време заедно. Видяхме ги да Боби двамата. Уникални сте, брал. Не ви пикам!
Най-добре. Викам на Ема. Какво става, бе? Тропам на Ема, защото... Викам, Ема, мърква ти! Може ли леза с вас? Може ме, биеш ли? Ема, Русов. Да. Друго. Той знае. Тебе никой не те е питал. Ая, казваш, има скин в същото време. Ая, само Ема може да говори, тук аз нищо не мога да кажа. Медбей. Медбей. Ема може да е Ема, защото веднага след като я каза, че има скан, Ема може да убива Ая и след това да е... Да, и аз така мисля. Не, защото Ая каза, че има скен, а аз точно минах през Медбей и аз чух, че Ая има скен и реших, че ще отида да вида. Защото нали да е сейф, ама... Видях, че умре. Селф на вас. Е, добре. Добре? Как ще умре толкова бързо? Аз тъкмо влизах в електрикал. Аз не съм влизал в електрикал. Аз нямам какво да кажа. Аз бях до туалетна. Хайде, болтвай тема. Топката, аз бях до туалетна. Не само хрона почи да пише пас. What? Еш е звонк. Не! Лека трашки. Къде? Не знаем какво. Не. Според мен е круг. Знаете ли? Според мен е круг. Чуйте, защото аз бях през цялата ръма на камерите и гледах Боби и... И какво се казва така, който ставаше заедно. Майонозов. Не го видях веднъж. Според мен е скрапи. Скрапи. Според мен е селф-репорт. И аз мисля, че е скрапи. И според мен. Аз казвам, че е селф-репорт, защото няма как Ени да не го... Ама ме пуска един след друг пъти, бърте, това не е сериозно. Куме! Честно казано, ако не ме пусне импостъл, аз се отказвам да играя. Пак имам скан. Оу. Майонеза и белия. Като в електрикъл има двама. Майонеза и белия. Чакай, кой е майонеза? В електрикъл е 100% тялото. Ами... Поред мен е Ая. Защо? Вижте, искам да кажа, може ли да кажа нещо? Може ли? Охтете бе, мохте бе. Може ли? Ай, имаше скан. Добре, може ли да кажа нещо? Майонеза и белия със сигурност не са. Остава или Ема, или Ая. Що Майя има скан, значи е Ема. Бонче, чупено перонче, рипа, штука, максил тука, ами не знам. Аз го съм заема. Добре, ако бях аз импостър, чаках да убия Ая. Аз видях Ая, че има скин. Кам. Значи, ако не има е Ая, 100%. Добре, аз не знаеш, че някой, който не се... Добре, света, окей, добре. Гласувай. Аз, двамата бяха един до друг, пък аз просто минах около тях и бяхме заедно горе-долу. Те, аз ще се кричим някой. Да. Добре, чао! Ай, кром умре, ти бе. Боби, идвай, айде. Верно, умрех за първи път, да е. Така, майонеза и белия не са. Ема. Ух, как ме изплашат. Оп.
тя ще ме убие сега. О, добре, не ме уби. Ема и Ая остават отзад. Ема и Ая са заедно. То, в смисъл, дори да не са заедно, е ясно, че някой от двете. Няма кой да е друг. Умрял. Видял го на фото. На таблета. Аз съм такъв сайенсист и мога да гледам на таблет. Да, имаше... аз съм сайенсист. Ама... Аз бях на камери. Аз стирах на камери. Яни няма как да, аз бях Ема къде беше, Ема къде беше. Аз се разхожах и се търсих таз, кое след това разбрах, че нямам таз, която съм Ема, си направил. Ема. В смисъл... Имаш някой на... А къде беше то? А не, то няма да го... Чакай малко. Какво? Объркам. За кое? Ема, какви таскове имаш? Имах в електрика, имах уния жичките, имах картата. Май това. Трябва да имаш 4 таска. Не можеш да имаш 2 таска. Абе, в електрика имах. Така. Имах жичките. Така. Картата. И още някакви мух. Сичай сега седа. Абе, карта имате ли? Имах в това, как каже бе? О2. Не. Weapons, Navigations, не знам, Communications. Не ги знам как се казва две. Админ. Това дето... Не знам как да го... Storage. Не знам. Upper Engine, Lower Engine. Не знам как се казва, не знам картата. Добре, какво направи? Нали знаеш как трябва да направиш едно кръгче в едно плюшче, дето е... Navigations. Не знам. Navigations. Има в Navigations. Кръгчето, плюсчето. Някой даже ме видя как отивах на там, а не знам, не разбрах, не видях кой ме видя. Добре, а ти какво правеше? 7. Значи аз бях на камери, защото си направих всички таскове. По едно време се разхождах с Ема, след това тя отиде на някъде и аз отидох в security. И си бях в security през цялото време. Ами аз не знам. Просто... Не знам. Не играем го на риска. Аз скипам. Не, аз скипам. Сам не дай кой. Угу. Я не дай знам да се движим. Давай. Как ме гледа? А, да, чай, че се обърка. Ела. Тук са двете. Аз съм почти сигурен, че Ема, защото... Ая може да му би няколко пъти вече. Ая... Не, Ая ми Ема. Ема. Бързо, Ема. Бързо, Ема. Ема, какво имаш да кажеш? Слушам те. Айде. Няма какво да кажа. Еми, няма какво да кажа. Волтваме те тогава. GG. А, с Ая бяхме на камери, тя може да потвърди. Значи, ако ме бяхме... Какво? Защо?
Не, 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 вие... Ама не, ти се прави, човек, два ти куча. Ама вие се тимвате, брат. Ая, вие се тимвате. Не е честно така. Не, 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 брат, заклявам се, вие се тимвате.